Здравейте, YouTube и VBox, аз съм Експлордор и днес, както виждате, ще играем Pokemon Fire. Така. Вече почнах, мислех, че записвам с Фрапс, обаче ми се прецака. Чакайте само да записвам. Само си преместя микрофона. Добре. И нека почваме. Това е професор Оук. Той ни казва, че трябва да си вземе покемон, защото не е безопасно в горите с покемони. Това у мен е моят райвал, красиво Стефан. Така. Това го скифвам, защото е скучно. Офара, бе. Не, няма да е Бълбазар. И Сквъртъл няма да е. Значи ще Чармандар. И така, моят райвъл ще вземе Сквъртъл. Бе. Може много. Имам много място да напиша името Огънчо. Добре. Да, както си знаеш, сега той ще иска да се биеме. И аз ще го бия, естествено ще вдигна левел 6, може би. А тази битка май се дига левел. Ако биеш, да. Знам как се играе, бе. Така ще използваме само Scratch. Другият е тъп. И... Ето, виждате, че вдигнах левел 6. Победихме го този. Сега професор Оук ни хвали. Excellent. И да. Гледайте, че не трябва да се някакви бързи туши. Какво ще кажа, бе? Лук казал. Да, това го знаем. Значи през центъра си влизате в менюто. А през Z и X управлявате да или не. X е не. Z е да. През Space, нали, моят емулатор е такъв. То на всичките емулатори май е такъв. През Space забързваш играта. Нали, става по-бързо. Аз обикновено така обичам да играя. Ще мразя забавното. И през стрелките движиш това. Човек. Аз вече знам кой ще хвана. Ще хвана Pidgey, може би. Пикачу. И Magikarp. И искам да еволюирам Magikarp в Gyarados на 20 левел. Защото Gyarados е много мощен покемон. Ето вдигнах. Супер. Получихме Ember най-накрая. Така, от време на време ще видя колко време записвам. Защото не искам да са твърде дълги. За сега, нали, по-късно ще са. Само 4 минути. Добре. Аре, бе. Така, сега отиваме в Покемарта. Hey, you came from... Да.
Съжалявам, ако не чувате клавиатурата. Обаче не ми е от най-хубавите. Не, всъщност ще мина тук да си тренирам покемона. Важно е да ти е добър. Опиджи. Ето вижте Ембър колко е мощна. Аз само Пиджи ни се пада, бе. Аз сестра ми като почна да играе покемон, си купуваше само женски, само хубави покемони. Извинете. Така, той тук ни дава покеболи, покедекс и ни учи как да хващаме покемони. Мисля, че тук има един легно старец, дето много ме дразни. Защото ти обяснява нещо. Сега ще взема таун мапа от... Откъде се вземаш? Не е тук от другата къща. Ето, да, ето. Дай ми го, бе. Да, взехме си тази мапа, за да знаем винаги къде сме. Сега ще ходим в Viridian Forest да търсим Пикачу, за да си вземем. Дигнах 8 левел. Това е супер. Покемоните ни стават все по-силни и по-силни. Вече ги бия много по-лесно. И от бързане без да искам греша, нали? Да, ето тук. Фара, бе! Сега тук не че трябва да хващам на покемони. Ще го забързам. Добре. И даде някакво THTV. Това да ни учи. Чакайте тук само. Potion да взема. Аз имам някакви пари. Оп. Имам 3080. Да. После може би ще почна в Minecraft да правя клипове. Нали, Survival и в Hardcraft. За да малко се разнообрази, не може само покемон, макар че ми се иска. Аз много харесвам покемон. Да, и тук хем ще търсим Пикачу. Хем ще ни се падат лесно противници и ще дигаме бързо левел. Ето. Дигнах 9 левел. Аре, бе. Най-гадното е, че мога да те поизнат. Този и другия покемон, добре името. Което е гадно покемон, което е досадно, защото ето това Уидъл, защото трябва да се връщаш пак до покемон центъра. Ако не си купил преди това антидот, обаче не знам, аз не обичам в началото, много в началото да си купувам антидот. Така, вдигнахме 10 левел. Да знаете, че ще гледаме еволюцията на всеки покемон. Само това да ви го кажа. Така, Пикачу ще се падне, ама никога. Стрингшот. Аз сега ще ви покажа кой сайт е много полезен за това. За
покемон, нали, да гледат кога еволюират и кога не еволюират. Така. Ето този Булбапедия. Тук сега ще видим 16 лева ще ни еволюира Чармандър в Чармалон. И после в 36, което е хубаво. Така. Снимал съм 10 минути. Мисля прекъсна този епизод и веднага да почвам втория, защото ми се снима. Така. Пак вдигнахме лева. Така, добре, сега ще спра снимането. И пак ще го почна. Добре. Значи до другия епизод. Чао!